Ето автоматизация способна да оперира дропшипинг магазин. Ще подобри всички тези аспекти от бизнеса. Започва като клиента направи онлайн поръчка. Неговата информация директно бива добавена към нашия CRM и ще бъде изпратен имейл за потвърждение. Автоматично ще бъде апдейтнат инвентара на магазина. Веднага след поръчката, детайлите ще бъдат изпратени към производителя. Когато плащането е прието, производителят ще трябва да потвърди поръчката. След като всичко по поръчката е одобрено, клиентът ще получи имейл с линк за следене и детайли на поръчката. Изчаква се статусът на поръчката да стане shipped и клиентът ще получи имейл с информация, че поръчката му е на път. Когато статусът се промени на завършен, т.е. поръчката е доставена, клиентът ще получи имейл за обратна връзка. При негативен отговор от клиента ще бъде създадена задача за отделът по обслужване да провери какво не е било наред. Ако отговорът е положителен, ще изпратим благодарствен имейл и промокод за бъдеща отстъпка. Също ще добавим детайлите на клиента към лист за бъдещи реклами, в зависимост от продукта, който са закупили. Системи като тази са много ефективни и могат на всякакви бизнеси да улеснят работата си. Ако искаш да разбереш повече за системи и автоматизации, последвай Optiflow Automations. Линк и имейл в байото.